Мека, пухкава и без грам брашно. Опитайте моята кето фокача с праси и козе сирене. Без ядки, без семена, само чист вкус и протеинова сила. Разбийте яйцата до образуване на пухкава пяна. Добавете колагена, желатина и солта. Отново разбийте до образуване на гъста смес. В напръскан с зехтин тиган сложете праза да се запържи. Изсипете сместа за фокачата в намаслената вичка с размери 20 на 20 см. Отгоре разпределете запърженият праз и натрошете козето сирене. Печете на средно ниво във фурна, включена на 180 градуса за 20 до 25 минути. Извадете и разрежете фокачата още топла. Тази пухкава и ароматна кето фокача с прас е перфектният избор за всички, които спазват нисковъглехидратно хранене и избягват ядки и семена, без брашно, без глутен и с изцяло естествени съставки. Тя е лека, богата на протеин и изключително вкусна. Надявам се, че рецептата ще ви хареса и ще я приготвите. Фокачата е чудесна както топла, така и студена. Приятен апетит!